Как бях по чорапи пред толкова много хора, сега ще ви разкажа. Бяхме на участие на Глория с най-добрият ми приятел Кирил Кирилов и вечерта си минаваше супер нормално, нищо не предвещаваше, че аз ще остана без обувки пред всички хора на сцената. Ето виждате, тук танцувам, гол до кръста, почти беше ми станало много топло и си събух обувките и си ден са аз горе по чорапки. И нищо не подозираш какво ще се случи след малко, за миг. Ето ни тук с Кирил, забавляваме се, танцуваме си на втория етаж. И както ще седиме нормално се забавляваме, в един момент Глория ме вика на сцената и аз нямам друг избор, освен да хукна, както виждате, тичам по чорапи, защото нямах време да си обуя обувките, ми бяха с връзки. И аз нямам избор. Качвам си се на сцената, проправям си път през тълпата и се качвам на сцената. Сега ще видите абсолютно без обувки, по чорапи, пред цялата публика. Погледни, ето, показвам, че съм без обувки. Запевам се за 25 години на сцена, за първи път излизам по чорапи. Бил съм на топчета, бил съм с мрежести чорапи. Изморили са ти се краката. Какво толкова? Но по мъжки... Не, сега Никога няма да го забравя това парти. Глория, обичам. Ти си прекрасна.